1 януари. Време за ново начало, за промяна. Време да оставим всичко лошо, всичко негативно, всичко, което не ни радва, всичко, което ни тормози в старата година. Да отидем в новата само с положителни емоции, мечти, желания. Твърде бързо се случва всичко, твърде бързо минават годините. Няма време за нищо и когато се занимаваш с кофти неща, неприятни, които те тормозят, които не ти дават мира, е тегаво. Заради това оставяме всичко в старата година, новата година, ново начало, нов късмет. С госпожица Филипова почваме да тренираме, да видим какво ще се получи. Тя е тук пред мен и върви, даже леко побягва. Чуват се конските изстъпки, или по-скоро кобилските. Надявам се всичко да е окей. Съвсем скоро влизаме и в зала. Имам приятел, не е просто треньор, приятел, който от дълги години се занимава с това, който ще ме въведе в нещата, който ще ми помогне. Надявам се и там да потръгнат нещата, понеже никога не съм бил в зала. Но това ще си покажа. Въпросът е, че има желание. Остава да има дисциплина. Госпожица Филипова, здравей! Това си говорихме с Вики. Искаме да си направим YouTube канал. Само секунда. Да си направим YouTube канал и да записваме всичко, което правиме, да го качваме, да показваме на нашия начин, нов начин на живот. Разбира се, че ще бъдем актуални в социалните мрежи. Ще променяме много неща и да видим какво ще се получи. Имаме желание, но само с желание не става. Най-важното е да се отървеш от всичко негативно, да мислиш позитивно, да вярваш в себе си. Аз напоследък бях загубил малко тази вяра. Бях се отдал на някакви... Не знам какво. Бях загубил вярата в себе си и мисля, че е време да рефрешна и да се започне от начало. Поне ще си имам дружка, компания, която вече е топличко. Нали, тате? Да, изпочих се. Малко. Дай. Може ли да махна или? Може, да. Ще правим ли YouTube канал, тате? Да. Ще стане ли най-големия, най-добрия YouTube канал? Да. Браво, тате. Това ще бъде първото ни видео за нашия съвместен YouTube канал, в който мислим да показваме как се променяме. Добро утро! Честита нова година! В който ще показваме как се променяме и аз и тя. Ще тренираме много, ще четеме много, ще се храним правилно, ще променим много от нещата, които не са окей. Всичко ще бъде абсолютно аматьорско, без обработки, без работи, всичко за собствено удоволствие. Изобщо не ми дреме дали ви харесва или не, дали ще имам лайкове, коментари и глупости. Въпросът е, че ще покажем един процес, за който и двамата, от който и двамата имаме нужда. Плюс, че тези неща са хубави. Всичко лошо се променя и трябва да стане на хубаво. Това е първото видео. 4 минутки. Нито разбирам от алгоритми на YouTube, нито от нищо. Въпросът е, че ще правим такива кратки видеа по 5, по 4, 5, 7, 8 минути. Нищо не съм чел, нито правила, нито как да се качват. Това не ме обърка. По-скоро искаме да покажем нашия процес. Защото и двамата имаме нужда от промяна. Моята е повече мисловна и не знам как да я нарека. Но освен тяло, трябва и в главата ми нещо да се промени. До скоро, Вики? Да. До скоро. До скоро.